Вие сте с борсовата информация на AgroTV, а аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Преди седмица само цените на борсите в Чикаго и Париж бяха подгонили и отчасти достигнали рекордни нива. Отвъд океана пшеницата от юлския контракт струваше повече от $7.60 за бушел, царевицата се търгуваше за $7.30, а соята за близо $16. В същото време във френската столица един тон хлебно зърно от новата реколта се продаваше за 232 евро, царевицата вървеше по 263, а рапицата по 540 евро. След това Американското земеделско министерство публикува своя месечен доклад, който сложи край на поскъпването. Само за няколко дни цените се върнаха на по-нормални нива, въпреки притесненията за бразилската царевица. Като цяло през тази седмица всички контракти с изключение на европейската рапица записаха отрицателни резултати. Ето и подробностите. Петък американската пшеница със срок на доставка през юли добави 5 цента и 3 четвърти до 707,25 за бушел, с което намали загубата за периода до 54 цента и половина. Новата цена в евро е 214,23 при курс на еврото от $1.21,9. В Париж хлебното зърно също поскъпна с 2 евро до 218 за тон, след като при близо 32 000 сделки бяха изтъргувани почти 1,6 милиона тона. Въпреки това за седмицата остана минус от 14 евро. Най-сериозният удар понесе американската царевица. Тя загуби 31 цента до 643,75 за бушел, т.е. 208,96 евро за тон. Седмица по-рано цената на юнския контракт беше с 88 цента и половина по-висока. Поевтиняване за периода имаше и при европейската царевица, макар че в последния работен ден от миналата седмица юнският ѝ контракт вдигна цената си с 75 цента до 251 евро за тон. В сравнение с предишния петък тази цена е с 12 евро по-ниска. С което стигаме до маслодайните култури. При соята в Чикаго петъчната сесия донесе плюс от 2 цента и четвърт до 1586,25 за бушел или 480 евро и 49 цента за тон. Равносметката показва поевтиняване с 3 цента и половина. Единствено рапицата в Париж има положителен седмичен баланс, след като в петък августовските фьючерси добавиха 15 евро до 547,75 евро за тон, което е със 7 евро повече, отколкото предишния петък. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.